Братя и сестри българи, здравейте! Часът е точно 3. Казвам се Атанас Канев. Човека създава страницата национален протест срещу безобразията в България. Човека, който каза стига точно преди 6 години. Един след друг хората влизаха. Тази страница не използва подхвати. Всеки я харесваше по собствена воля. На ден тази страница се гледат повече от 2 милиона човека. Хората все още се страхуват. Страхуват се. Ние казахме стига преди 6 години. Направиха на мутри, направиха на платени протестиращи, направиха на всякакви. Ние сме хора. Ние сме хората, които казахме стига тогава. След 6 години ние дойдахме тук, за да кажем тук сме. Ние няма да избягаме от България и ще продължаваме всеки ден да отстояваме това, което искаме. А то е нормален живот в една по-добра България. Хората отсреща не мислят за България. Хората отсреща мислят само как да стават по-богати и те не се избират от хората в България. Казвам го с пълното съзнание, тези хора са гласували за тях точно 32% на последните избори. 70 близо процента от българските граждани не виждат алтернатива. Ние сме българските граждани, които трябва да се обединим за една по-добра България. Аз не деля никой, както и моя екип за страницата. Ние не делим никой, не получаваме пари от никой. Това го запомнете, казвам го пред всички медии. Ако някой ме обвинява и продължава да ме обвинява, че аз получавам пари, или някой от хората, които организират протести в България, той от тук нататък ще трябва да го доказва. С факти и доказателства. Писваме да бъдем платени протестиращи. Ние сме българи и искаме по-добър живот. По-добър живот! По-добър живот! По-добър живот! По-добър живот! По-добър живот! По-добър живот! Братя българи, обръщам се към вас като към братя и сестри, защото ние сме такива в неволята, в която живеем. 2 дни питат от различни места и от различни посоки: защо протестирате? Какви са целите на протеста? Какво очаквате? Започвам едно по едно да обяснявам, за да не остане нещо неизказано. Ние протестираме, защото това вече не е държава, а кошмар. Ние протестираме, защото това не е кошмар, това е свинеферма. Проблема на тази свинеферма обаче е, че прасетата управляват хората. Оставка! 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 Журналистите, за да имат гледаемост вашите програми, когато каните Мутафчиев, когато каните Ласкин, Слави Трифонов, попитайте ги, попитайте ги защо поне веднъж не присъстваха на тези протести, защо веднъж не подкрепиха тези протести. Много е удобно от екрана, пред телевизия, пред камерата да апелират за достоен живот и за оставка, за корупция, но когато трябва да дойдат тук на площада, ги няма никакви. Какво се случва, един Бог знае. Аз искам на всички да ви кажа едно, че тази мръсна сгана от тъката трябва да си отиде час по-скоро. Час по-скоро оставка на всички и да отидат в затвора и да ги изваждаме тук, както едно време са водени, за да ги види целият народ. Целият народ. И после да ги избиеме. Аз лично съм съгласен да сложа белезниците на Бойко Борисов. Оставка!